Господин Кишишев, победа в регионалното дерби, но като че ли пропуснахте още през първата част да решите матча, когато освен гола направихте и доста сериозни пропуски. Еми, явно нашия отбор с това се забелязва, с многото пропуски, но по-важното е, че успяхме да вземем този двубой, защото от психологическа гледна точка беше много труден за нас и идваме от загуба от последния, така че момчетата трябваше да реагират така максимално концентрирани и да вземем този матч. Два кръга остават до края. Все още имате възможност да скъсите дистанция от отборите, които са пред вас. Предполагам, че това знаете момчета, за това ще преследвате. Естествено, че ще скъсим дистанцията, но трябва да побеждаваме. И ще скъсим, защото има няколко дербита между отборите, които са пред нас, така че те или иначе те ще губят точки. Но въпросът е ние да се спечелим последните два мача. А на какво давате тези спадове в играта, най-вече в резултатите на Черноморец, като сам казахте загубата от Димитровград, ако не бяха те, щяхте сте доста по-близо до първия. Еми, много са причините, но момчетата трябва да разберат, че всеки един матч е битка, независимо срещу кой играем, дали е срещу последния, дали е срещу първия. Мисля, че нямаме нужното самочувствие да побеждаваме всеки матч. Надявам се, съвсем скоро това ще дойде. Все пак сме, може би, най-големия клуб в дивизията и ще вървим нагоре. Маратона е дълъг, в края есенния седял, обаче наясно ли сте с хората, които ще настоявате да имате в отбора за след нова година? Еми, пред нас е много трудно да може да преценим кой може да дойде в момента, защото сме на аматьорски начала и няма договори, така че с който и да говорим, той може да се тръгне два дена преди шампионата. Много е далече още да мислим за тези неща, сега сме се концентрирали да вземем следващия матч. А за себе си наясно ли сте поне с кои ще се разбира? Да, наясно съм със себе си, коментирали сме ситуацията, но ще разберете в края на сезона. Битката е актуална, Черноморец няма да се откаже до края. Естествено, че няма да се откаже. Целта все пак това е един маратон, както го казах ти преди това. Целта е да се класираме в голната дивизия. Има още 19 мача. Това значи 57 точки, които ще се разиграят. Успех!